Разстоянието между квартал Орландовци и село Войнеговци е 12 км. На тази отсечка през последните години са загинали 9 души. Всичките инциденти са станали вследствие на човешка грешка. 8 от загиналите са на възраст под 30 години. 4 от жертвите не са шофирали, просто са се качили. Най-младата жертва е единственото момиче на 17 години. Името му е било... Представихме ви статистика за 12 км. Нашата републиканска пътна мрежа към момента разполага с 19 913 км. 9 загубени живота само за 12 км. Всички тези хора са обичали, мечтаели, били са обичани. Всички тези хора са можели да бъдат спасени. Как ли? Като подадем сигнал, като спазваме правилата, като сме нетолерантни към нарушенията, като кажем и вземем отношение, като предпазим всячески хората около нас. Ти също можеш да спасиш живот. Ако си не безразличен, ако си активен и загрижен, бъди част от общността, която се е обявила срещу пътната реалност в страната. Бъди част от пътя на промяната. Просто бъди.